Да, наистина труден матч. С течение на обстоятелствата в второто по време не знам защо така се прибрахме. Получихме червен картон, наложи се да се защитаваме повече отколкото да нападаме. Но в крайна сметка сме доволни, разбира се. Все пак точка на Герена не е никак малко. Томаш каза, трябваше да играем като Тайначо. Отива ли такъв стил на Берое? Ами да, определено. Ние можем да го играем. Опитваме се да го играем, не всеки път се получава, но стремим ли се към това рано или късно, неща ще се получат така, както искаме и резултата ще е на лице. Какво мислиш за червения картон? Говорихте ли си о съблеканията? Имаш ли наистина симулации? Признали си? Не съм гледал ситуацията. Педро каза, че е имал съприкосновение. Ще я погледна после след мача, пътувай към Страсбург и тогава ще преценя. Мисля, че може и малко да е преиграл, но мисля, че той се търсеше, съдята си търсеше да изгони някой от нас, защото половината бяхме нашарени с жълти картони. Но в крайна сметка, щом се тръгваме от точка, значи работата е окей. От ръководството обявиха, че целта е влизане в Европа. Имате ли сили за нещо такова? Да, първата цел беше първо да останем в Щитица. Постигнахме я вече. Сега имаме нова цел. Лига Европа. Имаме добър отбор сме. Играем добре. Всеки мач надграждаме работите, които работим. И се надявам, живот и здраве с течение на обстоятелствата, шанса да е на наша страна. И защо не? Честно да ви кажа, ние дойдохме с нагласа да победим. Да ги догоним. Може би ни липсва още малко самочувствие в определени ситуации. Първото по време имахме няколко добри атаки. С малко по-сериозно отиграване. Щяхме да победим и да се стърним победителя от Герена.